Здравейте, това е 6-ти епизод на Hero, в който ще покажа градовете, колелата им, престъпниците и тези, които ги трошиш за едно, забележителностите и босовете, които са. В другите епизоди ще се бием срещу всички босове. Не знам дали ще успея всички босове в един, но на един град сигурно 3 босове в един епизод ще играем. Добре. Да, капитана Медикатенис. Добре, не започваме. Ето го и първия град Виладия. Забележително ще са, може да стане с глава извънземни, да се превърнат в тези, които се трошат. Трите боса са Мулдог, Доктор Дум и оня зеления, който перде. Добре, ето го колелото. Пред целия лав с извънземни неща. Добре, ето го първия бос, Мулдък, който е. И ето тези, които се трошат в този град. Тези червените. Само да се качам горе. Чакайте само да взема някой играч да бълджам. Като Дядо. Така. И ето. Да, това са червените. Ето го е престъпника в този град. Това е куче. Много досадно бе. Хванахме го. Ще даде 50 HP и един етикет. Сега да отидем да ви покажа и другия бос. Ето го и него, предливия бос. Сега да се махаме. И да ви покажа само третия бос и да отиваме в Дайли и Бъгле. Да, ето и машините. Този вред са такива. Звезди, не знам какъв е смисъл, като събереш 10 ти дават едно силвър. Ще няма смисъл. Пак ми забие нещо. Мулдък. И ето тук трябва да е последния бос. Доктор Дум. Отиваме в Дайли Бъгле. Да бе, забравих да бъде сме. Ето го и първи бос, Веном.
втория бос, Green Goblin. Ето ги тези, които се чупят в този град. И престъпникът в този град. И третия бос, Доктор Октопус. Това са машините в този град. И почти стигнахме. Тук трябва да кажа, да. Добре, следва Бакстер Плаза. Този град може да станете невидими и да летите из целия град чрез една ракета. Но вие трябва да го знаете, така че няма да го показвам. Ето колелото в този град. Тук може да се ходи до пица и айскрим. Добре, престъпникът и чините са същите, само босовете трябва да ви покажем. И машините са същите. Ето го и първи бос. Този прилича нещо като Green Goblin. Ето това е за летенето. Защото тук е втория бос, който пак е Гоблин. И отиваме по третия бос. Май тук беше, да, тук трябва да е. Само че не си спомням точно кой е, сега ще видим. Не е тук. Значи трябва да е от нас. Да. Ето го и третия бос, който е някакъв си с пръчка. И е време за последния град. Асгард. Един от любимите ми градове. Да, тук може да стигнеш. Ето го е престъпника в този град, статуята Локи. Али. Намисли. Добре, тук го хванахме. И ето ги тези, които се чупат в този град. И кой искам да ви покажа? Ана. Колелото. Машините. Ето го първия бос. Avengers Loki. Ето го втория бос. Тая е жената. Жена му. И сега да отидем при... Да, и още нещо интересно. Тези задигане няма нито един герой, който да има най-голямото. Хубаво време може има само малкото, но имам доста герои, които могат да дигнат средното. Тук има и театър. Добре. Сега да покажа последния бос, който разбира се е... обикновеният Локи. Моля, че гледате следващия епизод, в който ще се бие срещу Avengers Локи, Гоблинът, Земния и Огнения, Веном и Доктор Ду.